От Борислав за Евгения, за техната принцеса, от девелте дела здраве, късмет и дай лаке. И Евгения от татко, от Бориславе. После ще ти я дам на флашка, няма проблеми. Евгения, моята жена, тя е малей на моите деца, тя е майка. Хайде малей, дигай, за Евгения. И аз съм Бориславе. Чувствам се Борислав Каспар. Евгенио, щом си до него е голяма. Гордея се Евгения с тебе. За цяла фамилия Дончеви от Борислав шампиона е най-мощни си калакил Свето Романен. Дончеве! И за Панчо Маровеца. И за баба си Нуржана. Имам пари, огаждам си. Защото жена ми ето мен. Децата са ми много добри. И аз съм боксиора, ето мен. Не дей да съжаляваш. Животът напред ти продължаваш. Всичко е лъжа днешно време. Приятелите само за масите. И за Денис, тежка категория. За всички душмани казва жената на Бориславчо. Евгения. Акая Борислава, дар от Бога ми е тя. Да я ке даде бабозе бабаче. И за зетя и дъщерята да се обичат до края, да ни нарушават законите. Прокурорско нареждане. Сега, каквото казе прокурора, съдия изпълнител жената. Дядото Панчо подписва договорите. Баба Нурчан дава пачките, бе. Оставете на мене калидорите, бе. Подай топката на мене, бе. За Балдъзата, за Бажерака, за Яшо, Алдена, живи и здрави. За всичките. И за Калашника, Синен. За Синен Калашника, разбира се. Прокурорско нареждане. Аз не тупалка. Не ме същъртайте. Столичана е тука.